Здравейте, такси! Wincars, коли на изгодни цени. Абе, писнало ми е да внасям коли на изгодни цени. Ще ставам такси. Здравейте, такси! Да, малко ме очуди, като имам приятелки, които много участват в такива giveaway в Инстаграм и постоянно печелят. Аз не участвам и нищо, Ето, те ще ви завиждат. Честно казвам, ми оправите точки. Направо ми зубите.